някой от скрип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. И здравейте всички от VBOX Terem, директно започвам с гръното мета 55 и може би ще започна по друг начин. Нали ми звука? Добре. На рутахината, малко ме боли гърлото. Нищо, но към пук. Важно да говоря просто ти, докато игра, зато знаете, аз съм Гошко. И между другото не игра на Easy, игра на Normal, значи съм герой. Избираме Inferno, дами господа. Няма избираме нови бонаци в нашия отбор, достатъчно всички ми си бонаци. Цъкаме на старт матча, като най-големия тя бонаци. Так, тя. Ей, защо така искам да кажа, че... Лайно. Мамка му. Добре. Добре, дами господа, това е Inferno матча, цъкаме... F1 не работи, но F2 не работи, цъкаме F2. Обиваме двама изроди. Обием някакъв с булпап и обием някакъв с пистолет, яко. А имам вече Desert Eagle, aka Deagle. Мисля да изпълнена, ladies and gentlemen. Да искам да ви кажа, че тази седмица не съм гледал комедийни шоута. А не ми трябва, просто чета коментарите на Counter-Strike клиповете ми. Да, чета си коментарите на Counter-Strike клиповете, вместо да гледам висове.com и другите. Е, направо ги настрах в дефенсите. Виждам в това просто. Викат ми телескоп. Телескоп от 25. Взимаме си Magnum Sniper Rifle. Още по-известно като оръжието, дето не се казва АВП. Поне в Condition Zero. Ето вижте, никъде не пише AWP. Абсолютно никой не виждам, но няма сега да спора тук с прота, хора, които се занимават с оръжие от 10 години, които не се играят CS от 10 години. Разбира се, играят CS от 5 годишни, са на 35. Да, нищо тогава не е му CS. Да. Все пак, нали знаете, когато някой играе Counter-Strike, става голям спец по оръжията. Мисъл, погледнете какъв реален откат имат оръжията и то просто не може да не се вдъхновиш и да разбереш всичко. Мисъл, той играеш и CS, веднага вече ти си Рамбо просто. Играеш и CS просто. Ти си Рамбо, ще цяло да и даже нещо не е нужно да предрежеш въобще. Той Рамбо има 5000 милиарда куршума, без да предрежеш в едно пистолетче. Баба, избива цял армия с него. На него за какво му е да има пистолетче, което да предрежда? Погледнете. Да точно, вие може да станете спец по оръжията, само като играете CS. Вижте, абсолютно всичко е тук едно към едно с реалността, ако не вярвате, питайте някой специалист с оръжия. Звъннете му на Skype HardyBoy99. Да. Продължаваме с мечките. О, Янко Ван Дам! Какво си, ледения! Да, това не беше честно вече. Ще взям Филик. И специално сега няколко секунди ще отделим за нашия спонсор. Майонеза сперма. Абе. Ело. Да, абе. А кажете ми кой нещастник беше оставил вечерта вратата отворена. Някой са аутсайдер сигурно. Пиши момент, дами господа. Айде, пулса много силен, пулса много... Айде! Отиде си, край. Ще звънеме на близките му да ги уведомиме. Ами ако ме греш, играе Dota 2 Wild Beast, бе, аз се стегнете. Дали му набих демич, но той един гост се знае. А може би двама? Не се замислим на това, което каза. Защо няма никакъв смисъл. Не прожимай. А това не е честно, е. Стоп, ана ще го нацепих с бабти главата. Добре, че не го бих. Тя бащи с мен, ай, плешивец. Аро, това е вратата, бе, аре визе, бе. О, през стената, нека ми кажа, че съм лох, ага, е. И тъпко някакъв нещастник 55. Той ще ме слуха, как биде!
Моля, папе, ще бъде стара мина губаната. Може, може. Добре, може и точка на град. Разбира се, ще ги дават, бе! И така става админ в Counter Strike, дами и господа. Точка на град, сте един SMS. И вече сте господарите на сервера. Нека продължим сега този мап. Това е. Може да изберем още някой бокуче или не. Не можем. А мога мана е той избере мека по-сериозен да скъси ригатка. Махам ти от тайки на обществото. Но имаме 4 му от тайки. Перфектни. Ммм. О, да. Пак тук съм аз и останалите протежета на обществото. Ако не знаете кой съм аз, аз съм гърнато мета 55, а.к.а. Гошко. Взимаме оръжието, което се казва M4A1. Е, много яко, четворката казах на български. Бах ти, жалки съм. Леле. А, бата, това е екипедия. Айде, моля, хадна, бърпи. Продължаваме. Бата, е, тук ще застрелям с граната. Как мога да застрелям някой с граната? Внимавай. Аааа! Ево ти правим, батка. Взимаме това просто, че да си изпълниме задачата. Това мап го игра за първи път сигурно. What the shit. What the... Окей. Аз съм гъшко удя. The commander is down. Верно ли ви без мен може да бръщите газа, бе? Протежете си я. Това беше най-ресещо умира. Убивате и се забиваш в бетона. И те се сементват. Гледай, само краката ти остат живи, батяко. Това ми е... Това ми е любимото скити за властта, просто. Гайз. И си казват хората, за какво мен е на този окар? Да му взимам тялото, като си преба тука в остатък. Сега бега тука, беше, усиди с Идан, тука ще сложим едната белка. Я стене тук. О! No shit. Маза, заслужава, ще затрям с помпа в главата, бе. Стига ни мазен. Топай, Блайт 7 вече играе Dota 2, бе. Вието го се касахте, играйте Dota 2, бахте извъргите. Само аз и не имам Dota 2, бахте. Аре бе, командир педерасо. Къде сте, бе? Е, бе, бе, изпълниха чимата, бе. Той е челенджа. Е, къде е заложи тази бомба, бе? Пути омазен, гледай го къв е мазен то. Е, тук чувам, чувам бомбата. Абе, тия баваше ме с мене, бе. Това нещо никой. Роджер! Абе, Роджер, да ти го сура в газа, бе! Абе, бе, па и мене ли ме зазидах след това, бе? Абе, зазиди бомбата, бе, бухук тъп! Роджер! Ало, Роджер! Роджер! Абе, зазиди бомбата, бе, лайно! Е, браво, бе! Да ти е, бе, майка. Я така, прикрите ме, бе. И то си гай лава, какво гъ... Направо ме бах майката на то. Тай баш там. Скипи сюда, просто не сюда. I'm gonna hang back. Ти не си Джейми от... от Митбъстър, бе, просто. Верно ли? Абе, то говори точно като Джейми от Митбъстър, пак ти... Абе, престани, Джейми. Чукам главата, бе. И какво искате ми кажете, че като цъкна със имам райфъл? Това е снайпер? Шотгън, бе, бате, беги от тука, бе. Верно е яко, ама тепа се оляха направо да цъкна със, за да пусна спиха, ако не искам. Ще биш ти едно сапунче, бе. Гей, това по-жалки от мене. Но жалки във ръка. Е, бе, бе, това по-жалки от мазачо, бе.
Блок я е. Абе, то Стив Остин, не го ли убивте вечера? Ай, убивайте го, ледения. Скалата не има ли го, бе? Бей. Айде, бе, скала, помай. Ало, Ричи. Гледай го, бе. Мъха ли ще стреляш, бе, Букук? Ти ли ще ми стреляш мъха на къщата, бе? То мъх тук е разцел 100 години. Та ще ми го... Да, бачи нещастник. Да те фане отровен брашлян, да не, бе. Да ти загният саксиите, бе. Обезвежда майка ти, аз пък на тя. The tactical shoot is a marvel of modern engineering. If deployed by pricing the secondary... Добре, щом казвам се. Значи това е най-модерното нещо, дами господа. Ще го вземаме, щом е... Как се казва? Взема най-готиното нещо. Броня. Виж, казвай, че съм уникален Стив Остин. Значи, в момента държа най-безмисленото оръжие в лявата си ръка. А именно ксита. Забранен в повечето сървъри на 06. Мисля, то в реално живота има смисъл, ама... Тук няма голям смисъл. Сивахте ли? Мисля, то е яко това, обаче... Трябва да си по-жалки от мене да го ползваш. Ало, гранато, мета. Ела, така гледай. Ха-ха-ха-ха! Ти нещастник! И рано, че гледахте този невероятен екстремен епизод. Скоро ще видим на най-екстремните мапове, които просто толкова ме възбуждат, че да си пуснат новата песен на Зис. И довиждане до следващия път. Аз сега си изям филийките с сиренце и нашия нов спонсор. Майонеза! Спермато се ри! Ааа! Аре, чао!